И ето как чрез човешката природа почваме да обясняваме как зарибители за бетъл са както чичовци с таксиметрови шофьори, които до вчера са рекламирали какаружа. Жълтата преса също е на борда през модерни господа. Една много силно потенциална индустрия и легитимно изглеждащи бизнесмени. Да кажат хората, дай едно бетълче. Фолк певци и певици. Най-новото, което ни предлага Boo Electric Technology, са тези преносими батерии. Та до възрастни дами, които се хвалят с втора пенсия от по 2000 лева на ден. Което ми позволява да изкарвам по 1040 USDT на ден. В акаунта ми вече има над 120 000 USDT. Невероятна възможност, която Betel ни предостави. Установих, че в компанията има голяма истинност и преодолях страха си. Но от всички най-големите са те. Мениджърката на цяла България Калина и нейният приятел Калин. Идват за да разкажат тяхната версия, след което веднага излитат от България заради безопасността си.